Представи си, че вървиш по тесните улички на претъпкан град, където пред теб оживен пазар пулсира от живот. Енергията е осезаема, докато се провираш сред шумната тълпа, минавайки покрай сергии, пълни с най-различни стоки, дрехи, плодове, електроника и дори, потенциално, партньори за цял живот. На това място намирането на съпруга е толкова обичайно, колкото изборът на пресен продукт. Само срещу $10 би могъл да си осигуриш спътник за цял живот. Но не се заблуждавай. Този процес е много по-сложен, отколкото изглежда. Днес ще разгледаме държави, в които намирането на съпруга на пазара не е просто практика, а дългогодишна традиция. Остани с нас до края, за да откриеш страна, която може да те изненада с този обичай. Малайзия. Приготви се за преживяване, което преосмисля любовта и брака. В Малайзия съществува уникален брачен пазар, където красотата и компанията имат цена. Малайзийските жени са много ценени, като цените варират между 18 000 и 20 000 рингита, т.е. между 480 и 1000 и $1400. Въпреки това не всеки мъж може да си ги позволи, а само тези, които са готови да инвестират сериозно. Ако имаш необходимите средства, можеш да изживееш връзка, в която да се чувстваш обичан и ценен от тези мистериозни и чувствено излъчващи жени. Малайзия е рай за онези, които търсят любов, инвестирайки в щастието си. Екзотични красавици, често с тъмна коса и слонова кожа, се крият зад вуалите си и показват чара си на онези, които са готови да платят цената. Тук любовта е търговска сделка, обещаваща изключителност и страст срещу значителна сума. Красивите малайзийски жени са известни със своята скромност, достоинство и дълбоко уважение към партньорите си, което прави връзките с тях уникални и по-дълбоко удовлетворяващи. Ако търсиш такъв партньор, можеш да намериш малайзийски жени онлайн, но конкуренцията е голяма поради по-малката им общност. Китай. Политиката за едно дете в Китай доведе до значителен дисбаланс между половете. Поради недостига на жени, който създаде брачна криза за много мъже, според доклад на Китайската академия за социални науки, до 40 000 китайски мъже могат да останат неженени през 2020 година заради този дисбаланс. Този дисбаланс доведе до тревожни практики, като купуването на булки от съседни страни, като Виетнам. В селските райони на Китай купуването на съпруги е обичайна практика. Виетнамските жени често са довеждани за брак, като цените започват от около $2600. Този мрачен пазар отразява отчаянието на някои мъже, които прибягват до неетични мерки, често пренебрегвайки съгласието на замесените жени. Трафикантите експлоатират уязвими жени от селските общности и етническите малцинства в Виетнам, примамвайки ги с фалшиви обещания за финансова сигурност. След като преминат границата в Китай, много от тези жени се оказват в тежки условия, принудени към брак или проституция. Властите понякога се намесват, но мащабът на проблема остава тревожен. Виетнам се превърна в фокусна точка на този експлоататорски трафик, където жените са третирани като стока на пазар на любовта. Между 2009 и 2013 година властите са спасили 18 виетнамски жени от операции по трафик на хора, при които пазарната стойност на една жена можела да достигне $55 000. Повечето от тези жени произхождат от селски и бедни общности, превръщайки се в идеални мишени за трафикантите. Те са привлечени от обещания за богатство и по-добро бъдеще, само за да се сблъскат с немислими трудности, след като преминат границата в Китай. Тези пазари разкриват тревожното пресичане между любов, търговия и експлоатация. Въпреки че някои култури имат дългогодишни традиции, свързани с брачни сделки, експлоатацията в днешно време повдига сериозни етични въпроси. Търсенето на партньор, сведено до финансова транзакция, може да размие границите между съгласие, автономия и основни човешки права. Египет. В Египет съществува уникална практика, известна като временен брак. Тя е замислена основно, за да помага на бедни семейства, като омъжват дъщерите си за чуждестранни мъже срещу финансова подкрепа. Тези договорености могат да започнат на изненадващо ниска цена – само $9. Да, чу правилно. За по-малко от цената на едно хранене в много страни може да бъде сключен временен брачен договор. Обикновенно договорът приключва, когато чуждестранният съпруг се върне в страната си, което го прави достъпна опция и за двете страни. Египетското общество е дълбоко патриархално, където жените често се чувстват подценени и лишени от възможности за личностно развитие. Много местни жени се женят без пълното си съгласие, което ги кара да търсят чуждестранни съпрузи, които могат да им предложат щастие, уважение и чувство за собствена стойност. Египетските жени са особено привлечени от американски мъже, които се възприемат като внимателни, уважителни и грижовни. Тези жени
често срамежливи и издържани, търсят открити и енергични мъже, които да ги накарат да се чувстват специални. Египет предлага уникална възможност за междукултурни любовни истории, съчетавайки традиция и модерност по завладяващ начин. Ако търсиш международна любовна история, това може да е началото на красиво пътешествие. Южна Африка. Брачните договорености в Южна Африка представляват завладяваща комбинация от традиции и модерност, често изненадваща хората от западните култури. Тук осигуряването на булка включва сложни преговори, при които плащането може да бъде направено както в добитък, така и в пари. Семействата играят централна роля като посредници, организирайки тези съюзи по начин, който противоречи на външните очаквания. Исторически южноафриканските мъже са предлагали множество глави добитък като зестра, за да си осигурят булка. Днес, въпреки че практиката с добитък продължава, много сделки вече се извършват в пари заради урбанизацията и икономическите промени. Например, цената на една крава може да варира от символичните $14 до пазарна стойност от $420. Крайната сума на зестрата се определя чрез умножаване на стойността на една крава по броя на главите добитък, за които се счита, че булката струва. Тази сума може да бъде значителна и остава при семейството на булката дори в случай на развод. В Южна Африка декември е пиковият сезон за сватби, когато традиционните икономически преговори се водят по прашните селски улици или в крайградските райони. В селските райони прехвърлянето на добитък остава важен символ на богатство, докато в градските зони символичната стойност на добитъка все още се признава, но плащанията често се извършват в пари. Тази комбинация от традиция и модерност създава уникален брачен пейзаж, в който културното значение на обичаите, свързани с зестрата, продължава да има влияние. България. В България съществува уникална и противоречива традиция в общността Кале, известна като пазарът на булките. В първата събота след православния Великден град Стара Загора се превръща в оживен фестивал с музика, танци и храна. В центъра на празника стои традицията да се договаря цената на булките. Тийнейджърки, облечени в най-хубавите си дрехи и окичени с златни бижута, участват в пазара заедно с майките си. Събитието бележи важен момент на съзряване, в който семейството договаря браковете на дъщерите си. Девствеността на булката играе ключова роля при определянето на цената, която може да варира от $7500 до $13 000. Девствеността значително увеличава стойността на булката, докато липсата й я намалява. За тези момичета пазарът често е единственият шанс да срещнат потенциални съпрузи, тъй като срещите са забранени в общността. Браковете извън общността Кале са строго забранени. Въпреки че практиката е дълбоко вкоренена в традицията, тя е критикувана заради акцента върху девствеността на младите момичета и финансовите аспекти. Много млади момичета са изваждани от училище в ранна възраст, за да се запази бъдещата им стойност на брачния пазар, което води до по-високи нива на неграмотност. Въпреки това, за някой тази традиция предлага възможност за стабилно и сигурно бъдеще чрез брак. За онези, които се интересуват от български булки извън тази конкретна традиция, съществуват и други възможности, като онлайн брачни услуги. Разходите за тях могат да варират от $2 до $80 на месец, а мнозина смятат тази инвестиция за оправдана, предвид лоялността, отдадеността и интелигентността, които тези жени носят във връзката. Българските булки са известни със своята красота, професионализъм и силни семейни ценности, което ги прави търсен избор за хора, които желаят отдаден партньор. Судан. Нека изследваме завладяващия свят на браковете в Судан, където традициите и разходите варират значително между градските и селските райони. Судан, официално известен като Република Судан, се намира в Североизточна Африка и всяка година е домакин на хиляди сватби. В тази културно богата нация съществуват три основни вида бракове – граждански, религиозни и традиционни. Всички тези форми са широко признати и приемани, позволявайки на двойките да изберат варианта, който най-добре съответства на техните убеждения и предпочитания. Като преобладаващо мюсюлманска държава, брачните обичаи на Судан са силно повлияни от исляма. Въпреки това, финансовите аспекти на брака придобиват уникална форма в Южен Судан. В Южен Судан бракът често включва значителни финансови преговори, при които семейството на младоженеца трябва да плати за булката с добитък или кози. Стойността на булката се договаря според нейните качества и след брака от жените се очаква да имат много деца, особено дъщери, които се смятат за актив за бъдещи бракове, чрез които семейството може да натрупа още богатство под формата на добитък. Ранните и детските бракове са чести. Над 50% от момичетата се женят преди 18 годишна възраст,
често за по-възрастни мъже, които се смятат за по-желани заради по-голямото си богатство. Разходите за брак в Судан варират значително. В градските райони една сватба от средната класа може да струва около $10,000, сума, недостъпна за повечето судански граждани. Най-богатите семейства обаче могат да си позволят такива пищни церемонии. За разлика от това, селските райони предлагат много по-прост подход след плащането на зестрата за булката, която може да започва от едва $35. Младоженецът има право да вземе булката. За много селски семейства бракът се възприема по-скоро като изход от бедността, отколкото като празник на любовта. В Южен Судан бракът често се разглежда като ключова икономическа сделка, при която в селските райони една булка може да бъде осигурена срещу еквивалента на едва $9 в селскостопански животни. Независимо дали те привлича културното значение или финансовата динамика, браковете в Судан и Южен Судан предлагат завладяваща перспектива за пресечната точка между традицията и икономиката. Индия е друга страна, която трансформира брачния пазар, предлагайки изненадващо достъпни възможности за онези, които търсят компания. В общество, където традиционните патриархални ценности често доминират, жените понякога могат да бъдат третирани като стока. Може да звучи изненадващо, но в Индия можеш да намериш партньор за сума между $70 и $350. Това превърна Индия в популярна дестинация за мъже, които искат да намерят партньор, без да поемат значителна финансова тежест, предлагайки уникално решение на съвременната самота. Някои системи дори позволяват смяна на партньора, ако възникне недоволство. Брачният пазар в Индия е повлиян от различни социално-икономически фактори, включително системата на зестрата, която, макар официално забранена, продължава да играе важна роля в селските райони.